продължаваме с интервюто с участниците в Plovdiv Game Jam 2022. Преди мен са отбор Айлаците и нямам търпение всъщност да си поговорим с тях, защото името им е много-много плодиско и много-много различно от всъщност стреса и емоцията на Plovdiv Game Jam. Така че може би те имат съвсем различни преживявания тук. Как сте, момчета, днес? Как върви при вас? Доста добре сме. Здрасти, да. Имаме технически проблеми, но се стараем. Техническите проблеми са част от всичко, което правим. Без значение дали са игри, или уебсайтове, или всичко, което е свързано с техника, така че са напълно нормални. И смятам, че имате достатъчно време да ги преборите до утре следобед. Разкажете ми малко повече за всеки един от вас. С то сме се виждали и миналата година. Но случайно не съм сигурен, че сме се виждали. Тошо, искаш ли ти да започнеш или? Ами, по-добре ти. Ти си капитана, да кажем, на отбора. Добре. Ами, аз се казвам Лъчезар Лечев. По принцип съм голям фен на Ръст. Занимавам се с блокчейн, но в момента се опитвам да навлезна в аерокосмическата индустрия. Като интересен факт, да, не сме се срещали на предишни гейм джамове, или поне не от първия гейм джам, който всъщност нашия отбор спечели тогава. Първия гейм джам в Пловдив, нали? Като цяло исках да се запозная с един гейм енджин, който е на Ръст. Има доста интерес покрай него, иска да видя на какво е способен и дали ще ни свърши работа за тези няколко дни. И оттам започнаха техническите проблеми. Но като цяло самия проект мога да кажа, че е нещо като игра, но всъщност има възможността да използва и дрон симулация, т.е. симулация, която симулира целия дрон, евентуално истински дрон, ще може да се управлява от играта. И да, това е идеята за целия проект. Нали, по-скоро вече геймификацията на инструментите, които ще се ползват за работа, нали, самите игри, които играем, да напомнят много и на нещата, които се ползват за управлението на такива устройства като дроновете. И мисля, че това е бъдещето. От училището мисля, че трябва да се започват такива неща, да се учи как да се прави това нещо, да се използват такива инструменти, за да може после хората, които ги разработват или, нали, използват като операторите на дроновете в този случай, да са запознати вече с тези инструменти, нали, да имат вече знанията, за да си свършат работа още преди да започнат работа където и да е. Това ще сподели няколко думи за себе си. Ами, аз съм малко странна птица, да кажем универсален човек. Аз игри съм разработвал най-много преди много години на Pride 8M. 98-99 година бях много запален гейм разработчик и после малко началото на 2000-те години една игра Черепогон даже бях пуснал в джама в чатовете. Иначе сега мислих да използвам джама да разуча някакви енджини. И сколебях дали се запиша. Лучкото ми каза, че ще участва, реших я да се запиша, иначе чаках неофициално просто да се появявам в Дискорда, да си разцъквам някакви енджини. Малко си играх с Godot енджина също. Но като отбор искахме да направим нещо на Беви и той сподели, че имахме много проблеми с нещата не стават така, както искаме. Но ще видим докъде ще го докараме и след това вероятно ще продължим с енджина. Добре, да ми разкажете малко повече за вашето преживяване на Plovdiv Game Jam тази година. Намерихте ли се бързо като отбор или минахте през различни етапи на търсене на съотборници, споделяне на идеи и така нататък?
Тошо по принцип измисли името, най-вече защото си казахме и двамата, че не желаем толкова състезателно да участваме, колкото просто да се забавляваме и да, нали, да разработим нещо в това време. Тук където стигнем, в общи линии. Най-вече, нали, от гледна точка на това да разучим и да видим какви възможности има и какво всъщност може да направим, защото се оказва, че, нали, след като този Game Engine все още доста се разработва, доста неща от нещата, които на нас най-вероятно ни трябват, липсват, нали, за крайната представа. Даже още самото в начало, като видяхме, че не поддържа анимации конкретно от едни ресурси, нали, да анимира конкретни неща на 3D модела, си казахме, да, явно тази част няма да влезе в проекта. И това ни отне много време, защото ние се мъчихме да завъртим едни неща. Ама не става, не става. Брай, кажете ми всъщност вашето мнение за темата тази година. Тя е супер всеобхватна и много неясна за много отбори. Вие казахте, че по-скоро решихте да направите нещо, което може да се ползва като реален инструмент за обучение, отколкото нещо толкова супер свързано с темата. Така че, какви бяха вашите мисли и разсъждения по тази тема? Двойственост. Тошо, искаш ли ти или... Да, аз в началото имах други идеи от това, което направихме. Моята идея беше за два варианта, или за 2D платформер. Единия вариант строиш и след това разрушаваш някакви неща, а другия вариант, по-забавния, в началото ти си агресивен, имаш също ход на екрана като на Doom и на Quake с лице, както ти показва физиономите, и си злобен в началото, и като ти намалява кръвта, ставаш наранен и ти обикаляш и биеш някакви хора и ги унищожаваш, падат ти от небето някакви камъни, например, те удрят, и в един момент, може би, ако вземеш някакъв нещо, ако намериш или ако ти свърши кръвта, се преобразяваш и ставаш много добър и почваш да гониш човечеството, този път да ги прегръщаш и да ги целуваш. И щеш да има някакви забавни картинки на худа, как правиш физиономи с целувки, с звуци. И това щеше да е забавното, че се обръща от едното на другото и да има някаква физика, да се включи някакъв физически енджин, там да поскачаш, да летиш някъде, да плаваш във въздуха и такива неща. Добре, аз имам един въпрос, който задавам на доста отбори днес. Искам и вас да питам. Ако буквално сега, точно в този момент, в света избухне огромна битка между русалки и еднорози, вие на чия страна бихте застанали? Еднорозите със сигурност. Аз на русалките. Добре. О, тук имаме разединение в отбор. Значи до сега всички отбори, които питах, бяха доста сплутени. Сега обаче виждам разединение и това е много интересно за мен. Добре, какви са ви мотивите за всяка една от страните, че ми е интересно? Има ли някаква аргументация или просто едното ви кефи повече? Аз имам. Лучше, ако има да кажа неговото. И аз имам, да. Според мен еднорозите, като едни такива същества, които сме ги виждали, ставали част от мим вселената, имат възможността да правят много вълшебства, особено да създават и сладолед, който аз бих пробвал. В общи линии, не знам, еднорозите като така магични същества повече ми харесват. Имат повече способности, нали, свързани са с цветнота, пъстрота. Това може би нещо, което ми харесва на мен. Аз пък гласувам за русалките, защото пък ми омръзва, че напоследък се говори за еднорози и наредни еднорози. Русалките са някакси по-близко до самодиви, до някакви български митични същества. Така гледна точка.
Добре, Лъчо, ти споменавам пустрота, аз искам тогава да задам още един въпрос, който задавам пък на всички отбори днес, защото си правя пазарно поручване и искам да създам изцяло нов цвят, който да се харесва на всички хора на Plodiv Game Jam. Затова си заводя записки какви цветове харесват хората на Plodiv Game Jam и ще се радвам да разбера вие какви цветове харесват. Кои са любимите ви цветове? Цвета на дъгата. Те са няколко, но цвят дъга ми харесва. Ще имам нужда от една идея по-конкретен отговор. По принцип, понеже моите очи са пъстри, най-много синьото на тях изглежда добре, така че бих казал синьо в този случай. Аз бих казал... Плюс едно за синьо. Аз бих казал няколко, едно също е синьо, може би по-конкретно тюркуазино или небесно синьо, но също лилово, черно, не бих не мога да уточня само един. Е, определено имаме интересна статистика вече от отборите до тук. Момчета, знаете, че ви остават вече доста по-малко от 24 часа до финалните представения. И до момента, в който трябва да сте завършили играта, утре в 15 часа е последния момент, в който може да качите неща в Global Game Jam. А в 17, след вече 24 часа и 30 минути, започваме с финалните представения. Чувствате ли се уверени, че ще завършите това или все още има някаква нотка съмнение? Мисля, че сме си задали достатъчни цели, които хем да ни стигнат, да ги направим до края, но също така и да се закучим някъде и да не успеем нищо да направим, така че... Колкото толкова. Супер, значи това ще си остане мистерия до самото представяне. Това бяха отбор Айлаците. Сега е момента да се обърнете и да дадете своите обращения към човечеството. Все пак след малко предстои битка на русалки и еднорози, какво искате да им пожелаете? Аз бих им пожелал най-вече преследвайте мечтите си, защото и то не само преследвайте, но работете по мечтите си, защото така се осъществяват те. Аз пожелавам успех на другите участници и ще очаквам с интерес да видя техните игри. Супер. Момчета, много ви благодаря. Сега ви оставям да си довършите играта и ви желая приятен и спорен следобед. Беше ми особено приятно да си поговорим с вас. А след малко предстои да си говорим с един профил, но с двама човека.